ще посветим за децата нещо, 1 юни празник на децата. Така, в чистото дете има неземно спокойствие. Чистото дете е в Бога, а не в света. Някой мисля, че то си играе в света. В чистото дете звучи първичното сърце, а истинската майка, казва преданието, има 2 сърца. Детето най-първо трябва да узнае, че Бог е винаги до него, невидимо, за да расте в увереност. А оръжието за пътя и за крилата е в мигновеното съсредоточаване в Бога. От тук идва тайната увереност, иначе между другото. Така расте единството и доверието. Детето трябва да бъде научено постоянно да помни Бога и че Той е съкровище на живота. Самият Бог иска постоянно да го помним. Той е защото иска да се слее с нас. В постоянното помнене на Бога, нашето сърце става храм за Него и Той излива себе си, любовта си. Чистото сърце на детето е изначална светлинна праматерия и затова в него има нещо неизговоримо. И затова суфи казват, сърцето на Бога е в сърцето на човека. Това сърце е еликсир, който пие от древното сърце на Бога. Ако едно дете живее с Бога, то ще се завърне в Бога. Защото кой е обичал Бога? Само този, който постоянно го помни и само той се е завърнал и той е изчезнал в него. Детето трябва да знае, че когато Бог е станал себе си в тебе, ти се завръщаш в себе си, в своята изначалност. Ти се завръщаш правилно в себе си. Божието име е реалността, чрез която Бог се завръща в нас. Детето трябва да знае, че самия Бог иска да се изрича в нас, за да стане наш водач. Така детето черпи от праизвора и това е мистерия. И затова е казано, ако не станете като децата, няма да влезете в царството. Ако детето няма истински учител, светът го завлича и затова то трябва да разбере, че Божието име е Бог, който иска да оживее в нас. А Бог в нас, това е изначалната музика, върховният химн. Помненето на Бога е есенцията на Божествения път. Това Божие име е нектарът, медът преди меда. Боговете са богове, защото постоянно помнят Бога. Това, което помниш, това живее и оживява в тебе. Това помнение е първичната любов, когато още е нямало сътворение. Това е състояние преди световете. Това дете, което постоянно помни Бога, ще преодолее света. А когато Бог оживее в него, това дете ще има насъщният хляб, защото Бог ще му даде себе си. Чистотата в детето е неговият път към Бога. Дете, родено с любов, е родено в присъствието на Бога. Децата са нектара на любовта. Детето трябва да знае, че животът е друг, когато си в Бога. Истинското дете е глас на чистата енергия. Децата са стари души, които се раждат в нови тела на земята, за да продължат пътят си към Бога. Те носят в себе си стария си характер. Децата трябва да знаят, че любовта към истината е спасителен път. Децата трябва да знаят, че любовта е свещена. Благодаря ти. И позволи да те попитам, ако ти имаше дете, кои са първите 3 неща, на които ще да го учиш? Това е любовта, мъдростта и истината. Това е есенцията на учителя.